Самодейците към читалище Напредък в Пирдоп отново доказаха талант и подготовка, като спечелиха награди от фестивали. На 7 септември в Ловеч се проведе 9-ти национален фестивал «Ритъмът на България». Танцов състав Илин Ден с ръководител Илиан Николов завоюва безапелационното първо място. Вокална група Камертон с ръководител маестро Мариана Върбанова заслужено грабна първото място в своята категория и специалната награда на организаторите. Клуб Шарено хоро се завърна с почетното второ място в категория хореографски разработки и със специалната награда на директора на фестивала «Ушиване на нови танцови костюми». Няколко дни по-рано детска фолклорна група Шарени маниста и вокална формация Камертон с ръководител маестро Върбанова към читалището в Пирдоп участваха в 10-ти международен фестивал на любителското фолклорно изкуство «Морско надиграване и надпяване» на Мегдана в Албена. Те се представиха отлично и спечелиха сърцата на публиката и организаторите. Съставите бяха наградени с дипломи.